намира в Флорис, където ни забраниха да снимаме една къща, например, която идва да каже, че тук живеят мутраците. Това е най-богаташкият квартал на Лима. Това е една част, много малка. Сега тук се отправим към някакъв мост и след него се намира Баранко. Друг квартал, който също не е зле. Но Мирафлорес в Лима е върха на върховете. Хубав е, не може да се отрече. Сега тук съм на някакъв булевард, но имаше вътрешни улици, където все едно не си в града тихо. Пеят птички, къщите са някакъв уникум. Полиция навсякъде. Вардят ги. Както си му е редил лошите. Вардят. Айде стига толкова. Не. Ето тук са прокарали ток.